Така. Къде? А да дрифтиме. С мен е Стиви тук, както ви виждате. Бутал съм те. То отдоле къде идваше ми спре дрифта. Той е паркирал. На професионално право. Не, пак. Не стана. Така винаги. Ела нагоре, човек, ела. Фак. Дрифтове и фейлове. Спрех ли ти пътя? Не. Фак, гледай сега как най-големия ми провал. Добре, да не беше баш провал, ама я ти видим ти. Нищо. Чакай, искам пак да го взем, това не стана. Фак, беше имам знак. Така, дрифт 2. Добре. Въобще не видях звоя. Фак, какво става с ФПС-то? И моето. И твоето ли пътна изведнъж? Мен леко ми лагва. На мене няма. Пада изведнъж доста. Фак, къде отидох? Аз тук се обадя при водата. Но и аз така. Не. Аха. Ела на тройката. Тук хич ме не бива. Фак, какво? Стой малко, спри за малко, аз ще скипна за малко. Спри. И така, хора, ето ни пак. Надявам се, айде давай. Това тук ще видите най-големите ми фейлове. Минах доста близо. Видели ми следите? Да. Ага. Упс. Как дрифтиш с LG-то, човек? Гледай. Мъга. Трябва да се науча тук да дрифтия задължително. Айде, не. Четворка. Направо на петица отивай. Стълбе. Да може да влезнем. Кой е този, бе? Семката. Фак. Ела на 6. Ти си на 6. Паднах в водата. Аз тим на рейс.
С мотори. Да факт, като напишеш рейс, къде те отвеждате от това? Join race. А, Заедно. GG! А къде? О, то го наближих. Маримото. Как набира така? What? Изгуби ми се и умрях. Времето свърши. Хора, надявам се да си... Надявам се ви е харесал клипа, ако е така, абонирайте се за мен, за Стивито и... Чао!